Сега, Вайтонио, Кажи, Трънка. ти си от миналото, аз съм от бъдещето. Така ли са изглеждали хората в миналото, бе? Нали, така да гледам бъдещи имаме нужда от син камък и от карате, да пръскане малко да тия вредители. Аз идвам от много напреднали години, тук караме коли, летящи, ти какво караше? Карам Жиголи, моето момче. Жиголи не си ли карал? Друго ли ни го хвали? Ти какво си работил, бе, Вайтонио? Коли не. Зидаро назач. Най-дече. Зидаро назад? И градинар. Ние вече имаме дронове, дет правят това. Да зидаро назачат ли е? Зидаро мазача дронове, вънка сгради вътре. Градят. Едно време ние си имахме бригадири. Разчитаха на жилата сила. Нека вас. А косачката игра ли косачката? Ракия пиеш ли, бе, Вайтонио? Тия рагия. Ние пием кактусов сок. Ти се казва текила, бе. Трън. Предел нещастен. Що така с лошото? Да ни Бъдещето... напускаш планетата. Планетата е за хората. Да живей. Бъдещето се уважаваме, Вайтонио. Уважаваме се. Ти се самоопределяш, като какво самоопределяш? Като човек ли се самоопределяш? Аз съм неидентифициран полов кактус. С неидентифициран пол. Стрънче. Имам си и трънче, имам си и друго. Цъфнали ти трънчета? Добре. Тук разговор ще отиде много такова. Да, то винаги така импровизациите забиват в една по-позната посока.